Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването на Ръба. Аз съм Гергана Добрева. Започваме с кратките акценти от новините. Ноемврийските сметки за парно в столицата вече са готови. До 100 лева сметка за топлинна енергия ще получат 82,5% от клиентите на Топлофикация София, показват данните на изчислителния център на дружеството. Около 13% от потребителите ще получат сметка от 100 до 150 лева, а по-високи суми ще платят едва 4,5%. Повече от 23 000 столичани плащат на равни месечни вноски, съобщават от компанията. Окончателните индивидуални сметки за топлинна енергия ще бъдат ясни след отчитането на уредите в жилищата на клиентите след края на този отоплителен сезон и изготвянето на изравнителните сметки. Тогава тези, които са консумирали по-малко енергия от определеният им прогнозен дял и са платили повече, ще си получат парите обратно, а клиентите, потребявали повече от определеният им прогнозен дял, ще има да доплащат, припомнят от Топлофикация София. Клиентите на Топлофикация София ще могат да плащат сметките си за топла вода и отопление за ноември от днес. Добър ден и от мен. Започва предаването на Ръба от 4 до 7. Отново ще се с актуалните новини и нашите репортери. Всичко, което се случва най-интересно от днешния ден. БСП ЛИКС, партизански имена на софийски тролски отряд на БСП. По това наименование в Биво днес излезе и така материал, който дава партизанските имена на активисти на БСП, които се подвизават във форумите. Тяхната задача пък е да отразяват атаките от страна на други мнения, на други така участници в форумите. Списък с партизанските псевдоними активисти на Софийската градска организация на БСП, с които те коментират в медийни сайтове и форуми изтече в БСП ЛИКС. Списъкът съдържа 17 медии, изготвен началото на януари 2013. По-късно днес в предаването към 16.30 ще има подробности още покрай тази новина. Както очакваме, включване по телефон от Гергана Алексова, общински съветник от БСП. Само да припомня, че отдавна се говореше за Facebook полиция на БСП, именно хора, които трябва да така да се отбраняват и да отбраняват партийната централа от атаките в форумите и в Фейсбук. Дали обаче това са митове и легенди или става въпрос наистина за виртуална реалност, ще разберем именно от Гергана Алексова малко по-късно в предаването. Сега продължаваме с останалите теми от днешният ден, 16 декември. Какво днес привлече вниманието на нашите репортери, вижте в емисията Новинарите. Поведението на протестиращите студенти пък изказа министър на вътрешните работи Цветлин Йовчев. Изказването си той направи по време на представянето на отчета на МВР за последните 6 месеца. По повод на думите на министъра са събитията именно от тази събота. Тогава Йовчев бе блокиран от протестиращи в столичният ресторант на улица Кракра, докато вечеряше в заведението. Вижте той повече от това, което каза днес министър Йовчев в следващия репортаж на нашия репортер Бисера Илиева. По отношение на протестите. Три неща ми се иска да отбележа. Първото, което е, че не допуснахме сблъсъци между хора, които изповядваха, имаха различно отношение, коренно различна оценка за това, което се случва. На второ место не допуснахме да бъдат сериозно наранени хора. Независимо дали става въпрос за тези, спрямо които се протестира, или тези, които протестират. И на трето место не допуснахме сериозни материални щети. Протестът е политически. Във всеки един протест участват граждани, но това не го прави автоматично граждански. Този протест има едно единствено искане. Оставка на правителството. Няма други. До момента няма никакво желание не само за диалог с правителството, а за поставянето на каквито и да е било други искания. Първоначално протестите бяха наистина мирни. И хората, които участваха в тях, те се разграничаваха от всяка форма на насилие. Напротив, те се сътрудничаха с полицията за това всякакви такива провокатори да бъдат изолирани и махани от протеста. А сега в момента какво виждаме? Какво очакваме да е следващото? Шпиц команди. В
Бисера, здравей! Днес ти беше на този отчет на министър Йовчев за 6 месеца работа на МВР. Какви други акценти можем да откроим от този отчет и каза ли министър Йовчев кого подозира зад тези протести? Здравейте, колеги! Всъщност министър Йовчев каза, че той не може да издава присъди и цитирам думите му, нито оправдателни, нито укорителни. Така и той прехвърли топката към журналистите, понеже тяхна работа било да разкрият кой стои зад протестите, конкретно визираше ранобудните студенти. Но и той каза, че протестите изключително много промениха своята структура. Ако в началото хората, които са ходили на протести, са били изключително добронамерени и не са по никакъв начин не са спорили нито с полицията, а напротив, само са и съдействали. В последните няколко така месеца се вижда едно много агресивно така настроение спрямо полицаите, които охраняват Народното събрание и другите сгради, пред които се организират протести. По думите на министър Йовчев, ксенофобията, която се разви през последните месеци, е в резултат именно и на тази обществена агресия. Той каза, че когато сред хората се насъди нетърпимост, тя може да бъде насочена навсякъде, визирайки въпросните протести, както знаем и случаите на нападнати бежанци в страната. Също така е важно да кажем, че по данни на МВР ръководството, близо 30 полицейски служители са пострадали по време на протестите и може да се окаже, че има повече пострадали полицаи, отколкото граждани. Двама души от служители на Министерството са наказани, защото са проявили по-голяма агресия, отколкото е трябвало. Общо взето това е иначе за първите 6 месеца отчет. На първо място Цветлин Йовчев отчете бежанския натиск, след това тежката реформа в МВР и на трето място предизвикателствата, свързани с охрана на протестите. Ами аз ти благодаря много. Освен това, той коментира ли нещо свързано с неговата блокада, на която беше подложен той в ресторан в столично заведение? Да, той каза, че всъщност когато е бил блокиран на 29 ноември, самата акция по блокирането не е била организирана. Смисъл такъв, не е имало полицаи, които да го пазят. Той е бил просто там съвсем случайно се озовал. Това бяха всъщност конкретните му думи. И каза, че полицията е била извикана от екипа на самия ресторан. Тоест не е имало специално полицаи, които да стоят с него и да го пазят. Обърна ли внимание той според него защо се е променил този облик на протестите от началото до сега? Да, той каза, че в началото протестите са били просто граждански, но след това са се появили провокатори, които са се държали доста грубо с полицията. И всъщност за това се обърнал идеята на самия протест. Той изключително много наблегна на това, че ако протестът е просто граждански и този протест има някакви искания, например за оставка на правителството, то трябва да има някакъв диалог или опити за диалог с правителството, нещо, което до сега не се наблюдава. Аз ти благодаря. Ние естествено ще проследим малко по-късно с събеседниците ни тук в студиото. Какво се случваше през този уикенд? Отново имаше напрежение пред парламента, но всичко това малко по-късно в предаването на Ръба, заедно с събеседниците ни тук в студиото. Сега продължаваме нататък с останалите теми. Проучване на Alpha Research сочи, че мнозинството от българите искат провеждането на предсрочни парламентарни избори. Според изследването, 41% от интервюраните искат предсрочен вот във възможно най-кратки срокове, а 39% предпочитат парламентарните избори да се проведат заедно с изборите за евродепутати през пролета на 2014 година. Подкрепата за пълен мандат на правителството е 19%. Протест и отставка с символите на 2013 година показва още проучването на Alpha Research. Само през 2013 година по оперативна програма Околна среда са платени 870 милиона лева. От август до момента са разплатени 535 милиона лева. Това отчетаха от Министерството на околната среда и водите на годишната си пресконференция. За първи път от 15 години през 2014 година България ще финансира проекти за екологична инфраструктура, обяви още министърът на околната среда и водите Искра Михайлова. Вижте повече в репортажа на Снежана Петрова от днешния брифинг. Що се отнася до наказателните процедури срещу България, в предишна пресконференция съм ви докладвала, че те са 14, вече са 13, една процедура е затворена.
Очакваме затварянето на още 4 процедури. По процедурата, в която сме в най-напреднала фаза и влизане в съда, имаме решение на колежа на комисарите за внасяне на съдебен иск срещу България по отношение на Калиакра и вятърните ветрогенератори. Действията, които предприехме чрез няколко изключително важни стъпки, това е разширяването на зоната, защитената зона Калиакра, обособяването на новата зона Било, издаването на заповед за забрана на строителство на вятърни генератори на територията на обособените зони. Очакваме закриване на досиетата по изменение на климата, тъй като законопроекта вече мина на второ четене в комисията на Народното събрание и е предвнасяне в пленарна зала, което ще даде сигнал на комисията да закрие досието. По същия начин очакваме закриване на досието за ГМО, тъй като вече сме публикували на сайта на Министерството за обществено обсъждане проект на закон за изменение и допълнение на закона за ГМО. Корекциите и налагането на финансови корекции ще се правят там, където се констатират пропуски, които са предмет на писмото на Европейската комисия. Смесване на критерии, удължаване на срокове, съкращаване на срокове и дискриминационни изисквания към участниците в поръчките. Това са изискванията, които са ни поставени. За това преглеждаме всички поръчки. Добрата новина от днес е, че са налице всички предпоставки по оперативната програма да не се изгубят нито една евро. Бюджета на оперативната програма «Околна среда» е в размер на 3 милиарда 522 милиона. Лева. Благодаря ви. Договорените средства са в размер на 5,668 милиона лева. 5 милиарда 668 милиона лева. Които са 161% от размера на оперативната програма. Изплатените средства към последната възможна дата са в размер на близо 1,5 милиарда. В процентно съотношение това е близо 43%. Какво ни остава до края на периода? Приоритет на ОС 1. Пускане в експлоатация на още 50 пречиствателни станции за отпадни води. И изграждане на приблизително 1700 км ВИК мрежа. Като броя обслужено население с реализацията на тези проекти е над 2 милиона. Снежана Петрова беше днес нашият репортер на тази пресконференция. Снежи, стана ли ясно кога ще приключат проверките на междинните плащания по програмата? Здравейте, колеги, здравейте, уважаеми зрители. Амбицията на министърът на околната среда и водите Искра Михайлова е проверките по междинните плащания на оперативна програма Околна среда да приключат до края на февруари месец. И ако Европейската комисия е съгласна с мерките, предприети от Министерството, плащанията могат да бъдат освободени веднага, т.е. още през март месец, да се надяваме, ще бъдат възстановени плащанията по оперативна програма Околна среда. И тъй като наближават празниците, предполагам, много хора се вълнуват дали ще получат коледни бонуси. Днес, по време на пресконференцията, на която беше отчетен напредък за второто полугодие на 2013 по оперативна програма Околна среда, стана ясно, че през 2011 година управляващия орган на оперативна програма Околна среда си е дал бонуси в размер на 1,5 милиона лева. Всички служители предполагат. Това за около 130 души. Ние го пресметнахме, падат се някъде по около 11 600 лева на човек бонуси. Обаче се оказало, че в крайна сметка няма да бъдат признати като разход на държавата тези бонуси. И в момента те са като дълг на Министерството на околната среда и водите. Това означава ли, че накара служителите да върнат получените вече бонуси? Не може да се върнат тези пари, както се изрази един от, мисля, че замминистрите, който взел. Както се казва в един стар виц, каква малка държава, какви големи подаръци. Дай Боже, всеки му такива бонуси. Който взел, пък и кой ще го подгони да го връща. И продължаваме нататък, само че не с коледни бонуси.
Продължаваме с един форум, кръгла маса за големи енергийни проекти и инфраструктура. Без енергийни проекти и инфраструктура България няма как да има конкурентна икономика, обяви Мария Капон на кръгла маса за българската енергетика, организирана от България без цензура. Според лидера ти Николай Бареков, развитието на българската икономика зависи от това дали ще работим по големи проекти. Подробности в материала на Бисера Илиева. В момента енергетиката е място за много остър политически сблъсък, което е изключително контрапродуктивно. Много са факторите, които доведоха до сегашното състояние, и понеже имаше спорове в 2012 година с знаменито увеличаване цената на електроенергията с 13,6%, кой е виновен? Ето има тук един факторен анализ, който показва, че основният виновник е добавката зелена енергия. Виждате, че влиянието в общия микс е около 5,6% от общо 13%. Специално искам да обърна внимание на сектор възобновяема енергетика и към днешна дата какво се случва. Още 2010 година казах, че трябва в този сектор да се прилага принципа на обратния приоритет. Че ние като държава трябва да изпълним тези 16% брутно крайно енергийно потребление, но трябва да изпълним именно като политици с минимална цена за обществото, което означава, че най-скъпата енергия трябва да е с най-малък дял и обратно. За съжаление, беше направено точно обратното. Ще ви дам някои числа. В съответствие с този принцип бяха предвидени до 2020 година най-скъпата енергия, фотоволтаиците, да бъдат в размер на 303 мегаватта. В момента са 1089 и 685 или 6 стоят на стендбай. Това е основният дестабилизиращ фактор. Бисера Илиева проследи това събитие. Бисера, след думите на енергийният експерт професор Тасев, господин Бареков, каза ли кои са основните проблеми в българската енергетика? Гери, както знаем, господин Бареков е председател на политическо движение и е логично, че той обвинява правителствата и в последните 23 години всички правителства от насам. Той каза, че през тези години енергетиката е била изключително политизирана и вина за това имат политиците и в ляво, и в дясно. Цитирам думите му, политиците вкараха в игрите си най-важните сектори, енергетиката и инфраструктурата. През последните години те са силно политизирани. Всъщност, сред основните проблеми на българската енергетика бяха отбелязани диверсификацията на източниците и трасетата. Има се предвид за Южен поток и за Набуко, които знаем, проектът Набуко за сега е спрян, но Южен поток се строи. Беше споменато разширяването на газохранилището в Чирен. Също така знаем, че България без цензура подкрепя изграждането на 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй от американската компания Westinghouse. Това са основните акценти от тази кръгла маса. Благодаря ти, ние продължаваме с останалите теми от новинарите. Институциите трябва да вършат по-добре работата си, за да не се стигне до сценариите с осъдени, които избягват наказанията. Това обясни министърът на правосъдието Зинаида Златанова по повод изчезването на окончателно осъденият от съда за двойното убийство пред дискотека Соло Илиан Тодоров. Той не се е явил в затвора, където трябваше да излезе своята доживотна присъда и да бъде преведена тя в изпълнение. Златанова каза, че няма данни Тодоров да е напускал страната. Министърът обаче допусна, че най-вероятно случаят ще бъде отразен и в доклада на Европейската комисия. Повече подробности вижте в материала на Снежана Петрова. Отнесат ли се законодателни идеи във връзка с случая Соло или в момента все още се чудим къде е проблема? Не се чудим къде е проблема. Една законодателна промяна означава, така както си го представят може би някои хора, означава да задържаме всички подсъдими за тежки престъпления, докато имаме присъда, независимо тя дали е оправдателна или осъдителна. Представете си, ако някой процес тече 2, 3, 6 години и в това време подсъдимият стои в арест, в затвор, какво би се случило, ако след това съд го оправдае? Това са основни неща в наказателното право. Всички знаем, тук работим с основни човешки права, с
по-специална материя. Така че за мен, аз го казах и преди, ще повторя, по-добре всички институции да си вършат работа така както трябва. Да не прибягваме към законодателни решения за неща, които по-скоро искат практически мерки. Така че аз за сега ще го консултирам. Ще го консултирам с върховни съдии, с върховна прокуратура, ще го консултирам, но личното ми мнение е, че е по-добре да изчерпим другите начини и средства, преди да пристъпим към промяна в закона. Ние нямаме представа дали лицето е напуснало страната, аз поне такава информация нямам. Знаете, че в момента се издирва активно, обявено за общо държавно издирване. Ако е необходимо, ще бъде издирван и в чужбина. Това е поне нещо, за което Министерството на правосъдието отговаря. При необходимост може да задействаме такава процедура. Така че не е приятно, че се случват тези неща. Не трябва да се случват. Още повече да се случват повече от един път. Знаете, имаме и друг прецедент неприятен. През януари очакваме доклад от Европейската комисия. Ще бъде ли отразен случаят с Олов? Ами ние вече го имаме този проблем отразен и в предишния доклад от 2012 година. Имаме препоръка, че трябва да се поправи системата, така защото осъдените не могат да избягват наказанията, така че няма причина да го няма и сега. Снежана Петрова беше днес репортер на това събитие. Снежи, кажи какво още можем да откроим като акценти от него? Ами, както каза правосъдният министър Зинаида Златанова, тя вижда системен проблем в това, че осъдените не изтърпяват в крайна сметка своето наказание. Това вече... И на практика не влизат в затвора, точно бягат преди така, това. Точно така. Това вече е втори случай в близък, така много кратък период от време. Предходният случай беше този с братя Галеви. Относно случая с Илян Тодоров и това убийство пред дискотека Соло, наистина там фактите са много интересни, тъй като на първа инстанция по това дело той беше оневинен напълно. Но разбира се, прокуратурата обжалва и вече на втора инстанция апелативният съд пък го осъжда. Да, той е убиецът и в крайна сметка без право на обжалване. И до там. Странно е как двете инстанции така коренно противоположни присъди постановяват. Явно наистина има някакви пропуски в системите. След което пък Илян Тодоров, след като бива изчетена присъдата му, пуска в YouTube. Да, едно видео. Прословото си обращение до главния прокурор, в което казва, че не са хванали точния човек, който е извършил убийството. Казва, да, аз бях там, камерата ме е заснела, но не аз съм убиецът. След което изчезва самия... безследно. Да, в крайна сметка самия казус едва ли е толкова важен, колкото е важна практиката именно, която се случва в България, хора, които са осъдени. Справедливо или не, това е въпрос наистина на съд, да могат да напуснат спокойно и безпроблемно страната, след което да се хвърли един допълнителен ресурс от страна на охранителните и правораздавателните органи, той да бъде намерен, за да бъде вкаран в присъдата му в действие. Ами, благодаря ти много, продължаваме нататък с останалите новини. И от света на Темида насочваме вниманието си към една космическа новина. Тя е предоставена от нашите колеги от Факти.бг. На една от луните на Юпитър, Европа, може би има условия за живот, заявяват от НАСА. Космическият телескоп Хъбъл е заснел мощни струи вода и пара, които излизат от заледената повърхност на Южния полюс на Луната. Учените обаче все още не са съвсем сигурни в своето откритие, но смятат, че гейзерите на Южният полюс на Европа са сигурен знак, че под повърхността на Луната има голям източник на вода, а това е доказателство, че на спътника има условия за развитие на живи организми. Учените предполагат, че под дебелата ледена покривка се крие океан, който може да е с дълбочина до 160 км. И както ви казахме в началото, активисти от Софийската градска организация на БСП коментират под псевдоними в сайтове на медии. Списъка с псевдоними на активисти от Софийската градска организация на БСП, с който те коментират различни новинарски сайтове, изтече в БСП Leaks.
Списъкът съдържа 17 медии. За него се твърди, че е бил изготвен от началото на януари на компютъра на Софийският общински съветник от БСП Гергана Алексова. Според сайта Бива остава въпрос за строго организирана операция със съответната иерархия и отчетност. Твърди се, че командирана от отряда е Надя Младенова. Тя пък е от така екипа на евродепутатът Илиана Йотова, председател на младежкото обединение в БСП, а останалите имена пък в отряда са по-малко известни, именно Иван Пешев, Цветомир Стефанов, Павел Стоев, Благовест Кирилов и Явор Нанков и други. За коментар на тази тема по телефона в момента би трябвало вече да имаме и Гергана Алексова, общински съветник от БСП София. Добър ден, госпожица Алексова, дали ме чувате? Как ще коментирате тази новина, която излиза в БСП Ликс след опорните точки, които изтекоха в медиите, свързани именно с това какво трябва да говорят депутати от БСП? Сега пък списък на хора, които пишат под псевдоними анонимно в сайтове, известни като, нали, тези организации са известни като интернет тролове. Как ще го коментирате? Някакъв документ е създаден на мой компютър. Да, такава е информацията в БСП Ликс в Биво. А в БСП Ликс не знам какво е, но сайта Биво погледнах тяхната статия. Нито са се обадили за потвърждение, нито нищо, но на вас ви казвам, аз компютър, който да носи моите имена, за да може във всякакъв документ да видите, че аз съм го създала, нямам. Това... Така мога и да ви поканя да дойдете вкъщи на компютър ми да създадете документи, да видите какво ще излезе като автор на документ. Това е първо. Второ, такъв документ, който е публикуван в Биво, нито съм виждала, нито съм създавала, нито съм получавала, нито съм изпращала. Ние имаме достатъчно голяма мрежа от симпатизанти, имаме достатъчно членове, за да когато коментираме в интернет да го правим с имена. Аз лично го правя с името си, имам Facebook профил, той се казва Гергана Алексова и моите коментари там са публични и всеки може да види какво и по какви теми коментирам. И аз не се притеснявам с името си да се включвам във всякакви дискусии, независимо по какви теми са. Както виждате, не се притеснявам да се включа и при вас или при който друг е пожелал да разговаряме по каквато и да било тема, по която съм компетентна. А относно това как се наричат такива хора, които пишат под псевдоними в интернет, наистина от Биво разбрах, че се наричат тролове. Аз за тролове съм чела в Властелина на пръстените. Но това, което е изнесено, като вие казахте новина, според мен е манипулация, защото четейки статията, виждам, че са извадили някакви така наречени опорни точки, които са публикувани още 2011 година, като изтекли от БСП и да се отнасят за местната кампания и то на национално ниво. Свързват ги с някакъв документ, който твърдят, че е създаден 2013 година, незнайно по каква линия и за каква кампания. И междувременно забърсват и някаква кампания от 2009 година и честно ви казвам, че теки този материал, на мен повече ми прилича на манипулация, точно такова нещо, в каквото обвиняват хората, които са ги написали там. Но аз за съществуването на такава група в БСП София не знам. И в БСП София не отговарям и въобще за интернет. Занимавала съм се с медийната кампания 2013 година на парламентарни избори, но тогава и с вас сме се чували, за да уреждаме участие на наши кандидати за депутати. С друга част от медийната кампания не съм се занимавала и не съм писала опорни точки, от сега да се разбереме. Факт е обаче, че преди няколко месеца самият Антон Кутев, който е пък медиен секретар на БСП, призна под сурдинка, че около 50 човека платено пишат във форуми, защитавайки позиции на БСП. Има ли БСП такава Фейсбук или интернет полиция? По принцип, не говорим за това дали ви организирате и дали вие... Трябва да обърнете към хората, които твърдите, че са дали тази информация. Аз пак ви казвам, аз не знам да има такава група и не участвам в такава група. Оттам нататък дали има или няма, наистина просто трябва да потърсите хората, които са по-компетентни. Аз се занимавам с друга част от медиите и пак ви казвам, аз не се притеснявам нито в интернет, нито някъде другаде да излезе с името си. И пак ви казвам, ние имаме достатъчно членове, за да може всеки от нас с името си да застане за позицията, която защитаваме. А нужда от такива групи с много профили, от които един човек като такачничка, многомашинничка пише, нужда от такива хора имат временни проекти като ГЕРБ, като Реформаторски блок и така нататък, защото наистина те нямат достатъчно членска маса като нашата партия.
А можете ли така да изкажете някакви предположения, защо именно вашето име е замесено в тази публикация? Само да, нещо стана с линията отново да повторите. Въпросът ми беше свързан с това, защо именно вашето име е замесено в публикацията на Биво. Нямам и най-интересното е, че от Биво дори не са се направили труда да проверят, че в началото на 2013 година аз не съм била общински съветник. Така че съвсем явно така на ангро са писали, колкото да оклеветят някакви хора, за което аз вече съм се посъветвала с адвокат какви действия да предприема. Смятате да съдите Биво, така ли да разбирам? Посъветвала съм се с адвокат какви действия могат да бъдат предприети съгласно българското законодателство за защита името си. И те какво ви казаха, ако не е тайна? Ми към момента изготвят становища, за да ми кажат по кои закони и какво мога да предприема. Дали ще бъде за клевета, дали ще бъде за набеждаване, какво точно може да се направи, на какви закони се подчиняват интернет-медиите, към кого да бъде заведено, към собственика, към автора и така, защото аз не се изпомням и да видях автор под този материал. А имате ли така съмнение, кой може да седи за тази атака срещу вас? Не, повярвайте ми, ако имах съмнение от този момент, че тях лично да съм се разбрала с този човек. Не смятате, че е свързано нещо с дейността ви като общински съветник или? Не вярвам дейността ми като общински съветник някой да я атакува по толкова смешен и долен начин. Мисля, че по време на сесии на общинския съвет и в открити дебати с колегите изясняваме позицията си за общинската политика. Аз ви благодаря все пак, че приехте да се свържете в нашия ефир. Наистина много странно това, което казахте, че отбивало не са ви потърсили за ваше мнение и становище. Ние пък, верни на своя принцип, да даваме право и на двете страни да се изкажат. Нямаше как да не ви потърсим, за което ви благодаря, че все пак се озовахте на това телефон, по телефона да се включите в това предаване. Имате ли нещо друго да добавите? Това беше Гергана Алексова, уважаеми зрители, общински съветник. Едно от имената замесен именно в този списък, който излезе вчера в БСП Ликс. Припомняме само, че буквално при няколко дена, в началото на месеца, излезе една информация с едни опорни точки, които трябва да коментират именно представители на БСП. Това беше пък втори удар така срещу червената партия с този списък. Сега вече продължаваме нататък с останалите теми от днешния ден. Веднага след рекламите ще си говорим за Македония, нали така, Снежи? Ти ще си водиш на тази тема, мястото на Македония в Европейския съюз, кои ще бъдат твоите гости? Мои гости по темата ще бъдат Бойко Борисов, но нека зрителите не да не Борисов. Се подлъгват. Да, той е журналист и кореспондент на гръцката телеграфна агенция. Също така Александър Йорданов, който е бивш посланник на Република България в Скопие. Ще имаме включване и по телефона. Така че очакваме и Коста Филипов, който е журналист и бивш кореспондент на Националната телевизия в Македония. Надяваме се той да успее да дойде. Ами да, надяваме се да успее да дойде, пък нашите зрители ще могат да разберат от тебе и къде е място на Македония в Европа. Веднага след теб, моята тема пък е свързана именно с ранобудните студенти, всичко това, което се случваше през уикенда и в началото и в края на миналата седмица. Защо окупираха вътрешният министър Цветлин Йовчев в столичен ресторант? Тук гости при мен в студиото пък ще бъдат Иво Бошков, политолог, Явор Никифоров от ранобудните студенти, както и Тони Господинов. Естествено ще видите и уникалните кадри, които засне колегата Иво Бошков, така че останете с предаването на ръба и веднага след рекламният блок. Предстои да бъде интересно.